със съдействието на Варна, Европейска младежка столица 2017. Здравейте отново от Варна. Намираме се вече в двора на Икономическия университет, тъй като в следващите 20 минути ще ви разкажем повече за Международния фолклорен фестивал, който започва от днес във Варна, така че останете с нас. А как започна вашия ден, можете да ни пишете на Facebook страницата ни Добро утро с БНТ2 или да ни се обаждате на телефон 30 62 14 с код за Варна 052. Днес вместо снимки решихме да ви покажем част от украсата в двора на Икономическия университет. Разбира се, вечер тя е много по-ефектна. Надяваме се да успеем да я заснемем тази вечер и да ви я покажем в понеделник. А сега, както обещахме, подробности за третия национален студентски фолклорен фестивал, който започна във Варна. Откриването беше късно с нощи. Той продължава до края на седмицата. Включително и в неделя вечерта ще има специални изненади тук за публиката, но за това малко по-късно. До 27 ноември участниците ще имат възможност да покажат своите умения на сцена аула на Икономическия университет, която е точно зад нас. Отколко ще бъдат концертите, сега ще разберем от Свилен Христов, ръководител на ансамбъл Гергана и основен организатор на фестивала. Добро утро! Добро утро на вас и на вашите зрители. Добро утро на цяла България. В какво настроение сте в момента? Пристигнаха ли всички участници? Пристигнаха всички, настанени са успешно. Чакаме още една малка група колеги от страната, от Съюза на музикалните и танцови дейци да пристигнат днес. Но по-късно през деня, за концерта вечерта ще бъдат тук. Отколко часа ще бъдат концертите и как са разпределени? Разбрахме, че има и международно участие тази година. Да, тази година за първи път от 3 години имаме международно участие с два колектива, един професионален фолклорен ансамбъл от Орадея, Румъния и Националния университет на Грузия Билиси, летящите грузинци, на които ние сме домакин, с които ще имаме съвместен концерт в неделя от 18 часа в зала на Икономическия университет. И другите концерти тази вечер и утре вечер, закриването, са от 18 часа също. Тази вечер на сцената ще бъдат колегите от Зорница София, професионалния фолклорен ансамбъл Кришани Румъния и колегите от Пълдин Пловдив, от на Университет по хранителни технологии Пловдив. Нека да призовем хората, които са свободни, да заповядат тук в Икономически университет във Варна. Мисля, че предстоят интересни срещи с различните ансамбли. Нека да започнем и с София. С какво се явявате вие? Представете се първо. Здравейте, Димитър Стойчев се казвам, от студентски ансамбъл Зорница, град София. Представител на ансамбъл? Представител, ръководител е Емил Генов. Какво сте подготвили тук за Варна? Приготвили сме няколко танца от различни фолклорни области. Македонски танц, Пуста младост, и Шотка суита, и Луинки. Знаете ли нещо повече тук за характерния за Варна фолклор? Знаеме, имаме и в нашата програма танци от тази област. Изпълняват ги и днес участниците в ансамбъла. Интересен факт за нашия ансамбъл е, че той е създаден с цел участие през 1982 година, за да участва в фестивала тогава. Групата е създадена от Емил Генов и са участвали като първи концерт тук през 1982, заедно с колегите от Пълдин, които са тук с нас и днес. Да преминем към колегите от Пловдив. Добро утро, да се представите. Руси Катерински съм, хореограф съм на танцов състав Пълдин към Университет по хранителни технологии Пловдив. Интересното е, че ние сме от старата история на фестивала, така да се каже, от 1979-80-81 година. От 82 вече с Зорница заедно участваме. Също сме подготвили от различни области танци, тракийска, шопска, доброджанска, което е типично за вашия район. Духът на фестивала, искам да отбележа, е страхотен. С колегите и студентите просто витае един студентски дух, който е неповторим. Нека да подчертаем, че този фестивал няма конкурсен характер. Преди всичко се дава поле за изява на приятелството, на общуването. Добро утро и на вас, да се представите и откъде идвате. Добро утро. Аз съм главен асистент Стефан Йорданов от Музикалната академия за Пловдив.
Ние сме академичен фолклорен ансамбъл при Академия за музикално танцово и изобразително изкуство Пловдив. Нашия ръководител е професор академик Милчо Василев. Ние също участваме за трета година подред в фестивала. Аз лично искам да благодаря на организатора Свилен Христов за добрата организация. И много хубаво са подбрали според мен името на самия фестивал. Срещи на приятелството, защото ние тук се събираме и всички ставаме приятели. Обменяме идеи, обменяме опит, обменяме различните фолклорни области, защото всеки един състав е от различен град и държи повече на неговата фолклорна област. И просто наистина всичко е страхотно. Един вид само тук ние имаме изява всички студентски ансамбли, които поддържат българския фолклор. Тук е мястото, на което се събираме всички заедно, за да представим това, което готвим през цялата година. Ние тая година ще покажем два нови танца, които сме създали точно за този фестивал. Надяваме се да харесат на всички. С нетърпение ще очакваме и вашата изява, но разбрахме, че имате една препоръка към организаторите. Посрещаваме ви при много ниски температури тук край морето. Къде искате да е нашата следваща среща? Не, една-две препоръки имам към организаторите. Желателно е до година Варна е столицата на България, морската столица на България. Много ще е хубаво, ако фестивала се състои през лятото и се надявам следващата ни среща да е сутринта рано на плажа, а не тук сега в това мразовито време. Другото, което е като препоръка моя страна, е първата година финалния концерт се състоява в конгресната зала. И наистина се получи един много добър концерт. Всички участници накрая излязохме и станцувахме заедно една кода, създадена от нашия организатор, и изглеждахме страхотно. Сцената тук също е хубава, но е малка и тя не е пригодена за такъв тип изяви. Разбирам. Да, надявам се тези препоръки да ги имате в предвид и за следващото издание. Успех на фестивала във Варна. Наистина една прекрасна инициатива. Ако сте свободни, заповядайте тук в зала Аула на Икономическия университет във Варна.